Дон Джавело, на колко години си? На около 102. Как се чувстваш? Още мога да тичам, да гоня животни. Можеш да тичаш? Да. Самият аз се изненадвам заради възрастта си. Разбира се, младите момичета ни дават живот. Една възрастна жена какво може да даде на друг старец? Как става тази работа с даването на живот? Как? Като си легнеш с момичето, една нощ в леглото с момиче, как да не ти върне живеца? Тоест да правиш секс? Именно, омбре. Харесва ли ти онова момиче там? Не. Не става за мен. Аз ги харесвам по-млади. По-млади? Да, трябва да са на най-много 22. Младички. Ами и тази? О, да. Ето точно такива ги харесвам. Тази е идеална за мен. Не е ли прекалено малка? Аз ги харесвам младички. Не ми трябва дръта жена. Младите момичета има ентусиазъм. Какъв ентусиазъм има у една старица? Coqueta y despiadada, tu boca me encadena, se burla hasta la muerte, la ingrata en el cristal. Колко деца имаш? 85 деца. Колко? 85? Ти кое поред дете си му? Ами, аз съм последната. Той твърди, че има един син на 10 месеца, но не съм го виждала още. Те се грижат за мен, обличат ме, хранят ме. Всичко. Ще отида да ги попитам, може да се съгласят. Да видим. Как сте, пиленца? Добре, а вие? Горе-долу. Исках да ви питам нещо. Ами ние тъкмо тръгвахме, за да не изпуснем автобуса. Тръгвате, значи. Ами, добре. Тръгвайте, милички, извинявайте.